Тестовете. Нищо интересно. Пак нищо интересно. Golden Chest. Нищо интересно. Другия Golden Chest. Пак нищо интересно. И последния, мисля, че пак Epic Executioner. Точно. Това си мисля, че ще ми се пада в този чест Opening. 4 джема. Торнадо. Ще се преминем към Magical Chest-а. Добре, това точно исках. Пак нищо. И сега Clam Chest. Да пина малко вода. Така. Elite, Goblin Gang, Archers, Skeletons. Ами хора, много съжалявам, този видеоклип не беше много интересен. И сега какъв ще е епика? Lighting Spell. Добре. Ще направим една битка. Защото е така, просто искаме една битка да направим. Малко да разнообразим. Ето това ми е дека. Това съм желал да ви покажа, трябваше сега да направим ето този глич. Добре. Така. Пуснем един Найт. Пуснем така. Един така. Едно айспиритче. И сега ако не мисля, че ще успеем да се справим. Да, успях. Добре, това го направих, защото се видя, че ще да ни свали малко тауъра. И трябваше да направим така, че да не ни го пипа. Сега ще пуснем така. Добре, Лава Хант. Този избра да не се защитава. Пак се защитава, обаче Лава Ханда, не знам, поне мисля, че не ми е точно. В смисъл, той не ми е Сега тези ще ги привлечем. Така. Добре. Сега тук стана малко и съм е на лево 2. Ще изчакаме логът. Така, свалени тауъра. Все пак за сега сме равни. Нали, защото аз ще му го сваля. Ето мисля, че с този Hulk сега ще пуснем един Найт. Ще пуснем така. Ще пуснем така. И сега поне мисля, че ще успея да го задържа малко. Ако трябва, този ще го източа с Fireball и с Лок. Добре, сега пускам така. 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 Добре, взехме се. Това е ясно. Добре, да убийте ги. Ще пусна един така. Ще пусна така. Един лок, за да съм сигурен, за сигурна победата. Не, преимущество на тауъра. И ще пуснем така. С този не знам как ще завършим, обаче мисля, че не знам да е, но той мисля, че май ще успее да ни бие. Защото неговите карти са доста по-оп от нашите. Но така. Поне да се пробваме да го удържим за равенство.
Сега ще му пуснем лок. Файербол. Това го направих, защото се притесних. Сега. Така. Имаме ли файербол? Не, бини. Да, бини. Сега файербол. Добре. Ами, това беше равенство. Добре, ще направим ето така. Ще пуснем така. Good game. Ами хора, много съжалявам за този клип. Нямаше някаква по-голяма тръпка, но мисля, че в следващия клип ще сте доволни от мен. И така, до следващия път. Или пък да отворим един Epic Chest. Извинете. Ще отворим един Epic Chest. Колкото за да не е на празно епизода. Добре. 3 мира, така ще може да има мирера, клан. И сега Guards. Добре. Тази карта няма никога да използвам, но поне малко и така. Това бях аз, The Frost XD. Абонирайте се за още. И ако ви хареса видеото, натиснете бутона лайк и до следващия път. Чао!